изпълнението си, по-добре, по-коректно и по-бавно. Дето се вика бавно и славно. Много хора като са... Айде, не само като са обори, като чуят самото начало, правиха следното нещо. Тук няма да коментирам тия разгробни мисли. Значи ставаше въпрос да дъжд бум, докато оставаше горе. Това не е планка. Идеята да се влезе тук, за да може да се стегнат цяла група мускули пред да не бие. Вие като останете с доброто горе, те просто не се стегнат. Просто не работят. Така че неща от този тип трябваше да има бавно влизане в план, докато е стегнат. Значи същата да мускули работи както при план, само че по-тежко, защото сме един крак. И малко добре, това е, че държи крака там. Така, второто упражнение. Идеята беше да се влезне така, че за това беше така, защото тя ви гарантира дълбочината на клека. Вижте. Друго, което имаше хора, които отиваха назад, така ще стигне с ръката като си тук. Значи, тя за да е тук, един път дълбочината, един път обаче трябва да направите тази позиция, както при... Отива тя и малко назад към. Идеята е точно това да направите. Разбрахте? И от тук ръката да задържи чиста. Голямото напред. Тоест, няма да се пускате назад. Тук. Това като клекне един крак. С други думи, аз да кажа да правите упражнения, които да ви заведат до клекне един крак. Разбирате ли? Да се учите да клекнете един крак. Да ставате по-силно. Тоест, на взаимодобрана интересно да става по-силно, заради това, че изолираме и правим упражненията по-сложно. Лица. Свърши бе? Така. Само, окей, тия неща са ясни. Ако намали съм сила и затова не ги правим нещата, окей. Но тези, които бяха силни, Петър, искам едно нещо само да ти кажа на теб, всеки само ще се открие в това нещо. Когато казвам погледа напред, не означава това. Това е само за снимки. Това е за реклама. По списанието. Или банка. Така, вижте тук, докато штръквам. Не. Вижте. Само погледа ми напред. Вижте не къде ми гледа лицето. Аз гледам пред себе си. Ето къде. Там. Важното е да не е това. Разбрахте ли? Тоест, не чихни главата назад. Няма смисъл, да не ти помага особено. Значи, ако е клек, е друго. Ако е клек, е друго. И там друго му отхвърля по-горе, обаче също места не може да се изправиш. Истината е, че не може всичко да е идеално и точно на този принцип е създадено човешкото тяло. То не е идеално, не е перфектно. Всъщност идеалното е в това, че то се приспособява. То се адаптира. Каквото го научиш, това е. Каквото се сипиш, това ще се сърваш. Въпроси има ли някъде по отношение на тренировка? Ласе! Ко? Да разтегнеш. Въпроси няма. То разтягани с пари, бе, майна. Мартин за първи път.